Тези обороти, до обороти, това са пустовите обороти, които са двигателите с две. Това се върти, колкото се върти два пъти по-малко, от четириката на двигател, отколкото от това. И на 100 оборота това са две. Те имат стартиви. Трябва да имат определена двигателна способност. Ето, тук няма никъде въздух. Засмуква. Затварям. Да. Това е вакуумер. И сега това, ако е чиста във вътрешната помпа, трябва да вдигне 0,7 да направи вакуум. Тя въобще едва. Няма никой. Да. Ако дигна обороти, се подобрява. Това и направи. Да. Сега.
Значи, трябва да има добра вакуумна способност. Ами сега. Унаемо помпа изпитах, няма вакуумна способност. Тая изпитах, няма вакуумна способност. Един и същи дефект. Един и същи дефект. В едната няма, тая вероятно е взел второ, тази е неговата. И няма мощност. Тази е купил, не ми даде, имало е. Как е взел, как е намерил, не е ясно. Как от двете ще направи една чита? Значи гледай какъв е моят път. Значи трябва да му разглобя тази. Да огледам, може да са блокирали лопатки тук, вътре нещо от това. Да разглобя другата, да огледам. Да я сложа. Да я сглобя, да я сложа и пак да се убеда, че няма. Да. А ако можеше той, това вътрешната помпа, струва 200 лева, аз много просто, знам, че не работи и неговата не работи, свалям от неговата, защото другите параметри горе-долу ги дава неговата, слагам новата за 200 лева и съм сигурен, че ще заработи. Да. И сигурен, че в еди си време ще излезе тая продукция. А за мен времето е пари. А понеже, ето и още нещо, което ти зададе.